Съкровището от Мала Перещепина е едно от най-значимите за българския народ. Там в тази гробница е открит и златният меч на един от най-мъдрите български ханове и царе и това е Великият Кобрат. Този меч му е бил подарен от император Ираклий. Изработен най-вероятно в източна Римската империя и е направено чисто злато, инкрустиран с капоценни камъни и рубини. Изтънченото оръжие е използвано само за парадни ситуации и визити от самия Кобрат. Мечът на владетелят е символ на власт, сила и независимост. Екип на Трежър усилено работеше над 6 месеца, за да изработи такова качество. Позлатен е с 24 карата злато, инкрустиран е с пулска по ценни камъни и рубини. Личността, която ще притежава този меч и стъкан от история, ще означава само едно, че е хванал здраво в ръцете си своята съдба и с замах и сича своето бъдеще. За да се уверите в силата, излизаща от него, се свържете с нас, за да ви кажем къде и кога може да го видите.